пъстра броеница при Народно читалище Искра 1929, село Крушари, България, е огромна чест и радост да бъдем днес сред вас в Твърдица, град, който пази жив българския дух, българското слово и българските традиции. Ние идваме от България, но тази вечер не чувстваме, че сме далеч от дома си, защото там, където се пазят българските песни, танци и обичаи, там е и България. Днес ще ви представим концерт-спектакъла "Крушарската сватба", създаден по проект "Крушарската сватба, родена от спомени, пресътворена в реалност", подкрепен по програма "Любителско изкуство" на Национален фонд "Култура" Република България. Ще ви поведем към един свят, в който българските традиции оживяват, свят на обичаи, песни, танци и човешка топлота. С този спектакъл искаме да докоснем сърцата на всички вас, на по-възрастните, да припомним най-светлите спомени за младостта, любовта, надеждата и семейното огнище. А на младите да покажем и предадем традициите на нашите деди, за да ги съхранят и пренесат към идните поколения. Защото тази сватба не е просто обичай. Тя е памет. Тя е песен, предавана от поколение на поколение. И сега да ви пожелая приятно изживяване. Нека преживеем магията на Крушарската сватба. Давай да шетаме, сега ще дойдат твоите дружки. Боже, и какво стана? По-бързане. Боже, добре, че си по-млади. Айде, той Индия стана, гона. Ние още не сме готови. Иди, маля, напълни стомната с вода. Мичи, бре, що стоиш? Иди, маля, какво да правя? Ами иди бе на портата да видиш дали идват, отвори вратата. Отивам, маля, отивам. Ама внимавай. Се задявай. Маля, ама само се наложи. Само се с тебе, Иванил, човек. Какво сте се развикали? Ничего сме се развикали. То нашето диване ще вземе да направи някой дела. Ще да е срам, ако приедем хората въобще. Бактериаса да са жени. Аз колко пъти към Агенчо байкалина заслага, а той какво ми вика? Малко ми детето. Ничко като има. Тем малко ще се харесват, той е съвсем тук. Ами че колко пъти им праща баба Дана за световница, те се я връщат. Да речеш, че сме бедни, не сме. Да речеш, че ни викам, момчето не е такъв. Не си, че ме Я и те, които ми не посрещате, ще имам. Настанявайте се, може да вземе място. Влезеш ли? Влезеш ли? Сядайте, къде да намери място, то може да е малко тясно на сърце, да не е широко. Добре дошли. Сядайте. Разполагай, добре дошли сме ви. Викахте помагачки, че тази година май много болна сте остригали, тъй като гледате. Ще ви трябва помощ. Разтягате, че е зарана. Вие сте
си чист, тази звънна трябва да се оправя. Много имаме тази година и без помощ няма да мине. Трябва да е. Чепка ми, после да я прибем, пак зарада, има време. Малко ми детето за женени още. Радо, то много хубаво. Да стрестилка, бъде ти да си е такава. Ясничко и друг. Да вземеш да ми дадеш юрника, че като ида на хорото и мене да ма загледат. Ще го дам, защо да отиде да дадеш лапки, чули тебе. Като я знам долу каква е скъпостта, само деш си изгъби модела рана. Ама като искам нека да им дадеш. Чухте ме, че песен да сме си за долу. Песен ли? Каква песен? Дайте да я чуете. Такава добра престилки, до нема ли бяло мо, ничеким ги такава и плакала, до нема ли айла видио, три пъти домка мечнала, до нема ли бяло мо, миче 300 съжички съсали, до нема ли айла видио. Викнала домка да плаче, до нема ли бяло мо, миче буля на домка думаше, до нема ли хайла с видио. Лесно залюбят момците, до нема ли бяло мо, миче мъжо сътърчат престилки, до нема ли хайла с видио. Един път да ми се накъсат жичките и цялото село ще ме разбере. Че чая песен ми измислили. Лесно са любят момците, ма трудно са такът престилките, да или Мадонки? Сега Мадонки и се сърди. Тя Болети го е казала на баш кухарката в селото и ей гона стана на песен. Ама, айде стига сте обсъждали домка, ма. Я чуйте кому се случва. Отивам аз на кладенците за вода, ма то са омота хубърка пътя. Ма то пожарена ли е село голямо. Хана сам, хана там, насреща ми отдам. Като го видях, си викам, няма страшно калино. Или го наква ще изпие за дома. Ще му реках. Йордане, ай да ме изведеш на пътя за дома, че по-са облака. Пак той знаете ли какво му кажа? Хубаво калино, ако ми даде едната цел. И му реках, добре, ама ако ми водата занесеш месеци до дома. По пътя Йордан върви и хич не ма поглява. Гледа надолу и внимава да не разведе. Обаче, когато пришли до дома, аз съм повикнах. Мале, я излез да видиш какво магаре ти водя. Изкарай му си едно да яде, път това водата само си я носи. Намерил с кой да се задявам, сякаш не знае. Гледай, Младенено. Наша Неда и Петър. Той я задява, пък тя още го иска мана и мишан му дайте. Не ти му стане. Другите гледаш от ще изгоре външно сърце. Я тук те гледам. И как ти стрялка с очи. Гледай да не ти открадне китката. Цъфнало бяло кокиче, цъфнало бяло кокиче на станкините пенджери, на станкините пенджери. Сутрин го странка полива, сутрин го странка полива, вечер го стоян обира, вечер го стоян обира.
Радо, дъщи, като слушам как ги попяват твоите душки, майко, внимавай, да не вземеш да направиш някой дела, да не вземеш да престанеш на Иван, ти е чешител, тъй да знаеш. Внимавай. Иване, нищо ще кажа. Аз нали ти рекох кога ще дам малко за това? Малко и още детето ми за женени, ей! Защо бе, чичо, добре? Ние двамата се искаме. Искал му са, бе. Па ти жълто на устата имаш булка му са прискал. Па до те не става, моето момче. Къща трябва да си направиш първо. Това да си купиш за уловите. И докъде я докара? Чичо, добре. Къщата вече е построих. По-голяма и по-хубава от тези колата. И от този бой. И воловете бе. Ама кола ще взема, кога работата е. Тя да я хареса. Че нали не е ще мода кола. Абе, зерно, там братка, кой ще ще да вкара? Кой бе, чичо? Кой? Вина Никола. Кой ли ще ще да? Нека ви доведе снаха. Тя ще помага да стреля на една с къщата на страна. Ще усети тази работа. А по това страната иска къщата на Радке, иди дъще да ми се мисиря, че ти е с мъже, тук само приказки. Ти ми те свършат малко работа. Честно, че като взема пиштола. Никола, иди майка, вижте, че те рада няма и нещо. Че има майка на подима. Иди майка, че съм присъща. Срещи я му наши фага, да го играе който малко. Ма как ще я дам какви работи пречка? Ще я дадиш. Тук слабата ще играеш. Тук ще правим сили на цяло село. Колко пъти ти провожда да свата и плати, не е стране, тази си няма. Дали баво нищо не може да ги има, те сега да си дава. Абе, не чуа, тия дъл да не реши да. Аз толкова пъти ти викам, седи. Толкова пъти ти викам да ти дай кърна за стране, спомниш? Малко е, па сега дъл да даваш. И ти ще дава дъла. И теб не искам да се варим. Сега да ти кажа. Няма да седи. Аз тръгвам, ама да знаеш, че вземат не са кръстничен там. Ай! Това, ще те да знаеш. Петранки е става да се видим. Ти насърчи човека. Теги. Прощавай, чичо, добре. Искахте да става, ти си не я даваш. Добре. Прощаваме на двама, обаче. Сърдеца ме да знаете. И ти, Иване, давам ти защото громче. Архиелия си. Ама с то спусти срам. Как я поиска, бе? Дима Рода, до сега на тази думата на Дени беше правила. Ама ще ми се откупиш, като ми тъчеш най-реса за слава. Добре, да. Айде, давай благословията си.
полюбимче. Много поздрави от всекъде си първата от булката от Велика. Кайнат ви да им помогвате на сватбата. Дал съм думата ми от две няма да стане. Ще станем кръстници.
пата, ай дуду, ай дай дай дай, ай дуду, ай дай дай дай.
Да видим сега. Свекървата какво ще даде на младите? Гърбата дава, сирката с сирчетата. Сирката с лисичетата. Ако ние даде лисицата да ги изде. Тима, ти какво ще дадеш на младите? На младите ще дам лост на Каменския върх и бавчата Уирунджака. И павчата на Каменския върх. Ако ни ги даде, нищо да ни набере. Добре, ти какво ще дадеш на младите? Аз ще им дам саята си, падата ще им дам. Добре, дава саята падата. Ако ние даде, гръм да я удари. Мамата, ти какво ще дадеш на младите? Аз ще дам на Рада стана и чекръка. Койче напреди и Богова и черпи да тъче. Бабата дава стана с чикъка. Ако ни го даде, огън да го изгори.
Гости, дойде вече в нашия дом, нашата къща. Свекър, голям свекър, здраво. Тято застроява му. Аз не виждам. Моите дъвчата, ама и долята с колата ще ви дам. Здраве, да работите, да печелите и къщата с внуци да напълните. Синко, много сладка ракия. Живи и здрави да сте, здрави деца да отгледате. Булка, голяма радост от деня с твоята чест. И аз ще пия една ракия, обаче ако ме отгаднете, ще дам гадна. Удряш го, тупа-лупа, отдолу на куп. Същото с брашното. Ей да се работлива. Браво, браво. Тука, аз ще опитам да с ракия, ама ако не изпиеш една песен. Аз нямам много меден глас, но другите, ако ми припяват, ще изпеем. Я ви кажи, Бука, който и нещо, волна зяпа, гола влаза. Я го измисли. Краката в шишоните. Ей,
Tăi saciuca ce pipe, tăi saciuca ce pipe. Oi vai vazi junaci, oi vai vazi junaci, saciuca me ce pipe, saciuca me ce pipe, ce gașa o ciucame, ce gașa o ciucame. Tăi saciuca ce pipe, tăi saciuca ce pipe. Oi vai vazi junaci, oi vai vazi junaci, saciuca me ce pipe, saciuca me ce pipe, ce gașa go ciucame, ce gașa go ciucame. Tăi saciuca ce pipe, tăi saciuca ce pipe.
състав Мария Цонева. На българския дух, на традициите и приятелството на нас. Защото България е не само място на картата. България е там, където има българско сърце, където се пази родния език, песен и памет. Моля на сцената да заповяда господин Георги Попов, кмет на град Твърдица. Госпожа Алла Кара, директор на музикалното Стефан Яга, град Твърдица, и Георги Димов, директор на културно-социалния комплекс Петърска музика, град Твърдица. И кмета на село Крушаре Димо Станков. Уважаеми твърдичи, да изразя голяма благодарност на нашите уважаеми любими гости от село Крушаре, които ни направяха днес този празник. И аз ще ви помоля да разкажете на всичките, които ни додоха по разни причини, че опуснаха половина живот най-малко. Ако ми позволите, ние Мария Цонева я знаем много години. Ами, тук има един малък подарък за тебе. Аз на мостите му припълнил. Уважаеми гости, много съм рада днеска, че видяхме плода на творчеството, на сътрудничество с село Крушаре, защото там ни идват скъпите ни преподаватели, които работеха много и ще се спокоя, защото естествено всеки един от вас знае, че има я чакахме, всеки път казваме кога ще идвате и я чакахме заедно в света. Но днеска това е един поклон към неговата памет, защото се свърши това, че ви дойдохте тук при нас, да видите как живеят тук българите, как направяха красива Буджакската степ, където беше празно направо и стана един красив край с трудолюбиви хора. И днес работят добре. Всяка една минута
свободна, когато е събота, да си порадвате в градинята и малко ги разгледахме, защото всеки път показваме по ютуба. Всичко е, вие ще го гледате те, но да го гледаш и да го видиш на живо, това е съвсем друго. И сега искам да изразя един благодарствен адрес към всички екип, който пристигнал толкова далеч, но ние го знаем този път, защото успяваме с колежа да пътуваме до България, да се запазим с този българския дух и да го видим и как свирят и пеят там и да се научим. И тук вие ни показвахте това, кой не си видя сватбата, аз я видях си моята сватба тук, само че и сега внуките вече не носят съндъка, носят цял зил. Да, и това годиника с зила. Така, малко се променят времената, но всеки от нас, защото Твърдица е от Свиленска област, всеки от нас си видял традиция, която са женил и може би някои младежта или тук вече знаят какво трябва да стане на сватбата. Много ви благодарим и позволете ми да ви зачитам няколко думи от тук. Приемете дълбока благодарност към вас и целият творчески колектив на Народно читалище Изград 1929 за представянето на прекрасния ви концерт спектакъл. Изказваме специално признание за вашите лични усилия, с които поддържате жив дух на българското читалищно дело и будна културната памет. Този концерт е поредно доказателство, че изкуството обединява хората и създава мостове за приятелство. Желаем на вас, на всички самодейци, крепко здраве, неизчерпаема творческа енергия и още много успешни сценични изяви. Надяваме се, че това събитие е само началото на едно плодотворно бъдещо сътрудничество между нашите институции. Госпожа Таскова. Тъй като семейството Цоневи са еднакво скъпи както за вас, така и за нас, искам да станете с единодушно мълчание на почтение паметта на Цеци. Аз се обръщам към него. Цецо, той на мен казва Димич. Аз съм Димо, той ми казва Димич. И винаги е казвал Димич, елате с нас в Твърдица на гости, елате на гости да видите как живеят българите. Но ние знаехме как живеете. И ето на една дойдохме, обаче с голямо съжаление дойдохме само с Мария. Живеехме едва ли вие живеете в нашите сърца и в нашите души, защото постоянно Цецо като дойде и казва и направихме това, отидохме там, това направихме, това свършихме, онова свършихме и едва ли ние бяхме духом с вас тук толкова далеч от България. Много сме си говорили и това, което той направи заедно с Мария, които са направили за вас,
тук българите в Молдова за толкова кратко време те направи толкова много, едва ли пророци са направили толкова колко тях. И дано това, което са сътворили, вие да го запазите, да го съхраните, да го предадете на вашите деца, на вашите внуци, на вашите последователи след вас, на вашите поколения, за да знаят къде са корните. Много и аз като гледах как успяхме да докоснем сърцата ви, защото усещах емоцията в децата ви. Ние така, когато започнем да го правим и когато се разбрах, ще идваме да го представим в Таракли, в Твърдица най-вече едно като родно място на Света и на Мария. Наистина така се зарадвахме много, че най-после ще се срещнем с вас. Очи в очи, да се видим как живеете наистина, как се творите, как изградихте този така богат край. Защото това, което ми е казал Цветан и което видяхме сега тук в Твърдица, наистина много ме радва. На кмета на читалището на град Твърдица забравя да благодаря и на Нина и на Александър Боровечков за тяхното постепенство с нощта също. Много благодарим. Както споменах, сега и пред вас ще спомена, поканихме ансамбъла за български народни песни и танци Родолюбие да ни гостуват до година на нашия празник 24 май. Да направим един съвместен концерт и на наша земя, на наша територия. Са поканени да бъдат на този празник. Искам още един път да поблагодарим нашите гости с бурния